Това е един много вкусен и лек десерт, който смятам, че ще се хареса на много от вас. Използвах една кофичка котич сирене на Президент. Към нея добавих 100 мл течна неподсладена сметана 35%. Подсладих с любимата ми стевия за десерти. В описанието ще ви оставя линк към сайта на Stevia BG. Сместа се разбива с пасатор, докато се получи гъст крем. Наскоро установих, че всъщност е много по-лесно да разбиете сметана с пасатор, отколкото с миксер. Разпределям крема в 2 купички. Във всяка добавям по 10 грама смлени орехи и 20 грама пресни малини. Можете да добавите всякакви плодове и ядки по ваш вкус. Ако имате търпение, приберете десерта в хладилника, ще стане още по-вкусен. Една купичка на мен ми е напълно достатъчна. Както видяхте, този десерт се прави много лесно и не отнема почти никакво време. Последвайте ме за още такива вкусни рецепти.